Здравейте! Благодаря ви за предоставената възможност да кажа няколко думи за епидемията, в която се намираме. Благодаря на Културния център и на професор Кьосев и за въпросите, които получих, които ме изкушават да взема отношение по всеки един от тях, но разбира се, поради краткото време ще се огранича само в няколко аспекта. Аз ще говоря за медицинската наука в България в световен мащаб и ще се опитам да кажа няколко думи за комуникацията по време на епидемия. Медицинската наука в България е на световно ниво. Достиженията на световната медицинска наука са толкова фундаментални, че ние не си даваме сметка как те доближават дори опасно границите на някаква антиутопия. Само ще дам за пример разчитането на човешкия геном през 2000-та година, в началото на този век, точно в началото на века. И си мисля, че ако някога 21 век трябва да има някакъв символ, може би това ще бъде овцата Доли. Защото това фундаментално откритие носи изключителни потенции в себе си, които ние още не си даваме сметка за тях. Вероятно, това има някаква връзка с тази епидемия, така мисля, без да мога конкретно да вържа нещата, но ми се струва, че наистина медицинската наука е много по-напреднала, отколкото средната перцепция за нея от обществото си дава сметка. Що се отнася до управлението на епидемията в България, аз мисля, че независимо от високото ниво на медицината у нас, то системата на здравеопазване показа своите несъвършенства точно в условията на епидемия, като например липсата на информационна система, липсата на регистри за хронични заболявания, които ако ги имаше, биха дали възможност да се направи една по-добра селективна превенция на рисковите групи, като диабетно болните, онкоболните и така нататък. Това обаче го няма, поради което ние се държиме малко като слон в стъкларски магазин и извършваме противоречиви дейности по отношение на тази епидемия. Действия, които имат дългосрочен характер и които тепърва ще оценяваме и вероятно ще страдаме от тях, защото се говори вече за икономическата криза, говори се за това, че ще има и психологически последици сред населението. Аз не искам да бъда песимист в това отношение. Аз считам, че кризата ще даде възможности за по-добро развитие, защото простете за клишето, но тя наистина е възможност. Възможност да се оцени именно това, тези несъвършенства на здравната ни система, да се оцени това, че неподходящи хора в риск такава екстремна ситуация стават натоварени с много голяма отговорност, след което ефектите от техните действия някакси понасяме всички, без да има някаква поука за това. Аз мисля, че след преодоляването на тази криза, медицината ще има едно ново развитие и ще бъде на едно по-високо ниво на уважение от страна на обществеността. Например, антиваксиналните движения, които представляват сериозен проблем, както за общественото здраве, така и въобще поставят под въпрос достиженията на медицината, философията на медицината. Те сигурно за дълъг период ще затихнат и ще замълчат, тъй като се видя, че всъщност именно този начин на справяне с епидемиите е единствен и възможен в световен мащаб и у нас. Ние наистина сме късметли в това отношение и най-вероятно това се дължи на кръстосения имунитет, който имаме.
на задължителния имунизационен календар, нашата смъртност е доста по-ниска от страни като Италия, дори Германия, Испания. Смъртността не може да се скрие, тя е факт. И причините за това са много, те тепърво ще бъдат оценявани. Аз подозирам, че много фактори ще бъдат изследвани в това отношение, като например по-рядката населеност на нашето население, това, че старите хора живеят една голяма част в домовете си, а не в старчески домове, както това е масова практика на Запад. Средната продължителност на живота у нас е доста по-ниска, отколкото в страни като Италия и Испания. Това също има значение. А този вирус, разбрахме, че поразява именно тези възрастни и увредени хора. Толкова по отношение на медицината. Медицината ще се развива и за в бъдеще. Тя никога няма да стане политическа дисциплина, колкото и да са изкушенията в това отношение. Макар, че действително медицината може да бъде и властова дисциплина от гледна точка на това, че ценността на общественото здраве е приоритет и ако се налагат рестриктивни мерки, които да нарушават човешката свобода, дори и достоинство, те биват прилагани. И аз мога да дам пример за това след атентатите през 2001 година, 11 септември, доста от нашите лични права, лично пространство биват нарушавани най-безцеремонно на летищата и ние сме свикнали напълно с това нещо и вече ни прави впечатление. То стана част от нашето функциониране, нашето пътуване и така ежедневие. Същото може да се каже по отношение на живеенето с вируса на ХИВ-а. Със сигурност той, наличието на тази епидемия още от 80-те години промени отношенията, интимните отношения между младите хора и те вече въобще не са това, което бяха през 60-те и 70-те години. Тоест, такива кризи променят невидимо някакси нашите навици, нашият бит, отнемат нещо от нашата свобода и затова трябва да си даваме сметка. Като цяло това е за добро, макар че плащаме съответната цена за това. Що се отнася до комуникацията по време на пандемия, в световен мащаб тя е хаотична. И това се вижда ясно и от посланията на Световна здравна организация, която за съжаление не се оказа на своето ниво, на висотата, което се очаква от нея по отношение на оценката за опасността от тази пандемия. Тя и до сега излъчва като че ли противоречиви послания или поне няма единно становище. Напоследък се наблюдават някои препоръки от Световна здравна организация за това как да се кодира този причините за смърт от COVID-19. Това е много важно от гледна точка на това на статистиката, дали хора, които така или иначе щяха да си отидат, да речем с тежка черепно-мозъчна травма и по някакво случайно заразени с COVID-19, биват причислени към причините за смърт от COVID-19. С други думи, много аспекти на нашия живот ще бъдат променени и по отношение на медицинската наука, и по отношение на нашето поведение, защото ако не се намери ваксина за този COVID-19, за този вирус, вероятно ще се научим да живеем по друг начин. Вероятно ще изчезне ръкостискането, вероятно ще изчезнат целувките, прегръдките, тази близка физическата близост ще, може би, ще изчезне между приятели. Не знам как ще бъде. Във всеки случай, такова нещо ни очаква поне за следващите месеци, може би и година. Дано това да не стане
и наша постоянна практика и част от нашето ежедневие. Аз се надявам, че ще се върнем към естествения си начин на живот с приятели, с които сме били до сега заедно. Комуникацията обаче на тази епидемия показа, че има твърде много сили и твърде много може би организации и така нататък, но хора, които биха искали да се възползват от тази криза, за да имат някакъв медиен ефект. Това създаде изключително сериозно замърсяване на информацията и доведе, аз съм сигурен, че повиши нивата на тревожност сред населението, защото противоречивата информация е всъщност липса на информация. Липсата на научни доказателства за едно или друго твърдение повишава тревожността на хората, намаляват тяхното доверие в както в науката, в медицинската наука и в системата на здравеопазване, така и във властта като цяло. Така че всичко това ще има дългосрочни последици, които тепърво ще трябва да оценяваме, да анализираме и да се вадиме поуки от тях. Надявам се да бъдем на висотата на своят анализ, след като преодолеем тази криза. Благодаря за вниманието.